Здравейте! Предлагах ви тези дамски обувки на комфорт за широки крака и в голям размер. Но днес една клиентка дойде тук в магазина, обуги и каза, че са перфектни за изпъкналите и кокалчета. Затова правя това видео, за да уточня, че обувките комфорт не са само за широки крака, не са само за в голям размер, но са и за проблемни крака с кокалче. В тази част тук е много мек текстила и когато жената си обувката, тук при кокалчето и леко изпъкна, но каза, че не усеща никакво напрежение и никаква болка. Така че предлагам дамските обувки на комфорт в голям размер за широки крака с кокалче в номера от 40 до 45 и цената им е 45 лева. За поръчки пишете под коментар или на